Здравейте, и днес в това видео ще си поговорим за Harman Kardon HS200. Това е модел от 2010 година на Harman Kardon, който е 2.1 система. Системата притежава 2 по 65 вата на канал с един субвуфер, който е 200 вата, 10 инча. И предстои да видим как се справя в днешно време тази аудиосистема. Това е домашно кино фактически. И гледайте до края, за да разберете каква е концепцията в тази система. Какво предлага за времето си Harman Kardon HS200? CD плеера с усилвател, един 10-инчов субвуфер и 2 сателитни колони по 65 вата с 2 говорители и един високочастотен пищялник, които не са налични, защото имат проблеми с грофлите. Това са 2 тон колони на JBL с THA 130, които аз съм сложил допълнително, защото тези бяха развалени. И бих казал, че системата има доста добър звук, доста плътни ниски заради субвуфера и наситени среди заради сателитите. Също така и хубави меки и високи честоти. Трябва да имате малко повече пространство, за да може да се завихре акустиката в този субвуфер. Аз нямам толкова много пространство и въпреки това звучи доста добре. Настройките, с които разполага, ще разберем след малко. Но първо да кажа, че тази система вече не се предлага, защото моделът е от 2010 година. И фактически може да се вземете само втора употреба, но внимавайте за сателитите, защото повечето вече са се разхерметизирали и няма как да се отворят, да се ремонтират, защото са херметически затворени. Тоест това е маркетинг на Harman Kardon от това време. Когато субвуферът е включен, индикацията свети в синя светлина, а когато е жълта, значи, че субвуферът е изключен. По този начин се разбира какъв е режимът на работа. Според мен това е много добро решение за звучителна система, ако имате малко по-малко бюджет, да си я закупите. И общо взето самия плеер с усилвател поддържа Dolby Digital, някакво друг Dolby, DTS, USB, където можете да свържете флашка, HDMI и това DVX видео. Относно дизайна мога да кажа, че доста ми харесва. При по-новите модели, ето този ринг, който е за усилването на звука, свети в бяло и горе копчето за включване свети в бяло. Тук светят в синьо, защото е по-стар модела. Ако искате още съдържание от мен, натиснете лайк бутона и се абонирайте за канала за още ревюта и различни влог видеа.